Здравейте хора, говоря на български, да, не съм се объркала да кача едното клипче в единия канал вместо в другия. Просто реших този клип, който съм тагната, да го направя в другия ми канал, защото за другия съм планирала много други неща. Добре, снимам с телефон, защото апарата ми няма батерия, исках супер много да направя този клип днеска. И за това, че не знам как сега ще е качеството. Хем ще ми гледате кривото лице, малко по-размазано. На този клип няма да ви се налага много да се смеете. Имаш ли си домашен любимец? Този въпрос е леко излишен, защото може би всички знаете, че аз имам едно тъпо куче. И кажете добро утро на принцеса Хейдуция. Какво правиш, бе? Побесня. Хейди, помахай като кралицата. Наименувай 3 неща, които са около теб. Прас, лъжица и черен пипер. Какво е времето сега? Ами адски горещо и вънка е некъв... стига сте писали! Шофираш ли? Ако да, катастрофирала ли си някога? Катастрофирала не съм. Ами шофирам колело, туртонетка, балон. Не шофирам. Шофирам, макар че вече много ми се иска да имам книжка и да си хода даскал с колата и да не ме интересуват всичките бабишки, които ми са бутат и ми крещат и ми миришат на корега и мразя да пътувам сутрин в рейс. Особено като е супер гъчканица. И абсолютно никой с нищо не се съобразя и усещаш на всеки секретите как миришат. Не е приятно. И аз имам секрети, които мога да се дишат. Колко часа се събуди тази сутрин? Тази сутрин се събудих в 6:10, както обикновено се събуждам за даскало. Кога се къпа за последно, къпах се с нощи и следващото ми къпане след час. Защото, както казах, има секрети. Тарарара. Кой филм гледа последно? Филм... Не мога да се сетя сега в момента кой гледах последно. Гледам сериали много. Последният сериал, който гледах, беше вчера малко. Кой филм гледа последно? Ами гледах филма как зайците от нашото даскало играеха така главната роля на мис, начукай ми го отзад. Главната героиня с леопардови щампи, гол кръст, такива токчета, деколтенце, аксесуари за коса. Женски работи, общо взето. Тук що се наредих брутално. И дори не се усетих. Какъв е последният ти СМС? Последният ми СМС е от МТЛ да ми каже, че стереото се включва телефона. Скука. Ами ако всички държахте телефоните включени и се сещахте кога да си ги зареждате през нощта, нямаше да имам толкова скучни СМС. Добре, продължавам малко по-бързо, защото стана много дълъг клип. Обичаш ли суши? Не обичам, мразя го. Била ли си в друга държава? Да, била съм. Бях на практика, като бях в 8 клас и на тази практика трябваше да ходим до Испания, но при това бяхме през Италия, другите страни и бях в Париж скоро, да, Франция. Какъв е рингтонът ти? Рингтона ми е Kanye West Mercy. Къде пазаруваш? Магазина. Взимала ли си преспивателни? Не, взимала съм успокоителни, които ми действат като преспивателни. Те всъщност действат като преспивателни. Преспивателни не, успокоителни да. Така като ме гледате, може ли да си представите, че не съм взимала успокоителни? Щеше да избухне някоя ядрена бомба! Дебилна бомба! Имаш ли братя и сестри? Колко? 5 братя, 6 сестри. 3 братя, 3 сестри. Не, имам една полусестра. Настолен компютър или лаптоп? Лаптоп. Колко дни ще стане следващия си рожден? 18! Fuck yeah! Носи ли лещи или чула? Да, нося лещи, защото не виждам. Малко съм кьоргосум табелата. За това, че не виждам, нося лещи безцветни. Бодисваш ли се? Да. За тези от вас, които не знаят, косата ми не е естествено рижава. And I am not a natural ginger. Казах нещо на английски, така че това може с право да бъде в английския ми канал. Макар че в тази всичките ми клипа в другия канал трябва да са в този. Назови нещо, което планувах да направиш днес. Ами днес планувах да уча, ама май няма да ми се получи. И днес планувах да направя клип и да, това ще ми се получи. Хамбургер или чизбургер? Макфиш. Какъв цвят са очите ми? Такива. Не знам какъв този цвят. Зелено синюки, стеняво, рижаво сини, рижаво... Тъпотия. Усещаш ли разликата между пепси и кола? Вие усещате ли разликата между студен чай Нести и студен чай Нести в кана? Не усещате, защото няма такава. Харесвам ги двете, макар че много съм дебелей. И газа става Ники Минашски. Ако пиеш кола или пепси или Нести или Нести в кана, много пея. От дебила и на хората главата ги боли. От дебил и на хората главата. Ти дебила и да-ту-та-ту-ра-та-ра-ту. Боли. Ще ви покажа как се снимам аз. И как си мисля, че изглеждам хубаво. Първа стъпка. Главата нагоре. Втора стъпка. Главата надясно. Трета стъпка. Главата малко по-нагоре. Четвърта стъпка. Дигане на вежди.
5-та стъпка затваряне на устата най-накрая. 6-та стъпка позиране и лека усмивка 30 градуса. Ето какво се получава. Ето ви и други пози, които може да се снимате. Добре хора, мерси, че гледахте това тъпо видео, в което нямаше нищо забавно, нищо смешно и нищо интересно. Искам да тагна абсолютно всички влогъри, на които съм правила реклама в предишния ми канал или в този канал. Абсолютно всички нови влогъри, които са молили за реклама, аз съм ги рекламирала. И абсолютно всички нови влогъри, които започват тъкмо да снимат, да отговорят на тези въпроси. Въпросите ще бъдат долу в описанието. Добре. И ето какво искам да направим, хора. След като направите клипче за това, искате да ми го покажете, ми пишете долу коментара в клипа и аз направих клип с въпросите и отговорите и ми давате линкче. Линка няма да ви го даде да го поснете Google, затова го напишете само от наклона черта надясно. Пожелавам ви една прекрасна събота и неделя. Аз чакам ни писма, тук още да поуточним ни работи и започвам да качвам мега много клипчета в другия ми канал. Искам да ви кажа много огромно благодаря, защото вие сте огромно яки хора. Изполинско яки хора. Хора с огромни сърца. Този метод, think, не върши работа при вас. If you know what I mean. Висок човек, think. Нисък човек, а вие сте прекрасни и надарени. Радвам се, че ме подкрепите, че ме обичате. Всъщност не знам дали ме обичате. Повече от вас хора да не ме обичате. Няма да ме обичате. Смисъл, как мога да обичаш такъв човек като мен, като той е непостоянен, малумен, бавно развиваш, както де. Благодаря ви, че ме гледате, че ме подкрепяте и че пишете толкова много коментари. Има толкова много хора, които ме пишат. И аз толкова много обичам да се пиша с някакви различни хора, защото всеки е различен, всеки е легофрен и всеки има част дебилност. Въпросът е да се развие. Запомнете. И никога не си мислете, че вие не сте дебил. Всеки е дебил. То не е наследствено, не е по болест, не е, примерно, ако имаш трето, четвърто коляно дебил в семейството, не означава, че ти си дебил или не означава, че ти си по-малко дебил. Всеки има част дебилност в себе си. Леле звуча като 3 метра над небето. Ихо де пута! Благодаря ви хора, много вече говоря. Айде, I love you.